това, което трябваше да се говори по корпоративна IT сигурност, няма да бъде налично днес, но ще направим възможност да качим поне една презентация на тази тема. Най-вероятно на Константин Качваров или на Боби Величков. Да, по темата. Сега сме решили да направим нещо импровизирано, за което ви казах преди това. Все пак, за да запълним времето. Имахте възможност да напишете ваши въпроси към нас. Да сме 4 от лекторите, всъщност те 3-мата утре трябваше да говорят. Но ще направят изключение и ще се включат още от днеска. Искам да ви представя Димитър Димитров, който трябва преди да говори за утре. Искам да ви представя Теодор Захариев, който утре ще говори за линкбилдинг. Искам да ви представя Любомир Любомиров, който ще говори утре за копирайтинг. Вместо корпоративна сигурност ще има да лекторска несигурност. Така ще видим какво сте ни приготвили тези забавни въпросчета. Всеки от нас ще си изтегли по едно въпросче рандъмно тук и ще има 10-15 минутки, в които може да изкаже своите смели възгледи по поставения му казус. Само едно обобщение, така от името на лекторите, защото те се притесняват тия хубави хора. Идеята беше малко да има и тет момент, т.е. да измиваме се ръцете, че няма да говорим съвсем професионално. Т.е. ако чуете някакви камари от глупости, може да спрете камерата. Ако въпросът е хубав, се сърдете на нашите отговори. Аз влязам. Няма да се убедаш още. Мисля, че някой от твоите въпроси е по-спорно. Ужасно. И следна сама. Някой се очака да почне, има ли? Чакай да се въпрос. Чакай. Или да почвам аз? Почни. Да. Добре. Значи въпросът е, вие сте софтуерна компания. Ние имаме идея за реализация. Как бихте устойностили разработката на новия проект? Може ли да ми кажете кой го е написал? Аз съм го писал, може би не е допълнено. Какъв е точен въпроса, тъй като ние сме софтуерна компания и работил съм преди това в друга софтуерна компания и най-сложното нещо беше да се устойности един проект. Тъй като или сме на ръба на времето, което е обещано, или сме извън него. Тоест, как ви преценявате, колко време ще ви коства този проект, съответно времето е база за оценка за финансовата стойност. Благодаря ви за този въпрос. Чудесен въпрос. Сега, ако трябва да бъдем напълно откровени, аз прехвърлям топката на програмистите. И казвам, господа, имаме такова задание. Вие за колко време ще го изработите? Те ми казват хикс часове или хикс дни или хикс там някакво време. Имаше на времето едно разказ, ако програмисти стояха къщи. Чели ли сте го? Значи, там има един много хубав момент, в който се казва така. Обсъждахме сроковете. Петров каза 4 месеца, значи 8. В договора записахме 12, ама надали ще се оправим за по-малко от 16. Та, нещата с програмистите горе стоят по същия начин. Те ми казват хикс, аз слагам 20% отгоре, после се замислям и слагам 50% отгоре и съм моля да са само 80%. Да са само 80% отгоре. С възможността клиента на един момент да каже, знаеш ли, че тук сме забравили нещо и когато е забрал нещо, да му калкулираме това, което съответно ние сме преработили повече. Това не го правете. Значи, ако трябва да бъдем честни, това е най-лошия вариант. Чел съм много хубави литература, статии, книги, модели за ценообразуване. И трябва да ви кажа, че най-хубавият модел за ценообразуване е този, който имат Mac Studio. Пичове,
аванс от 10 000 по нашата сметка, почваме да работим, нашия час струва 30 лева или 40 лева на час, като свършим проекта, теглим чертата, работили сме 200 часа, 8000 лева, ето и 2000 обратно. Ако почнат да свършват парите, им се обадят и казват, от вашите 10 000 останаха 1000, или преведете още 10 000 по нашата сметка, или проектът ви спира до тук. Това е перфектният начин за остойностяване. Според мен. Това е перфектно от гледна точка на софтуерната компания, но въобще не е перфектно от гледна точка на клиента. Сега, защо Mac Studio могат да си го позволят? Защото са Mac Studio. Защото с тях работят институционални по принцип фирми и всъщност институции. И за тях, общо взето, тези неща са в сферата на нормалното, да бъдат на акаунт. Да знаят, че да имат доверие на Mac Studio, че те ни ги мамят в часовете, което вече благодарение на новите софтуерни приложения е съвсем възможно да се траква. Тоест, Mac Studio, ако не знам, не съм работил с тях, но съвсем спокойно, ако вие сте софтуерна компания, може да си сложите съответно тракинги, софтуери, които да записват точно кой човек, точно колко време е работил по дадения проект на клиента. И да им показвате записите. Ето, по вашия проект са работени точно 162 човека в часа и вие може да видите за тези 162 човека в часа какво точно е правил всеки един от нас. Тогава, ако го има това доверие, и за клиента е добър вариант, и за вас е добър вариант. Защото клиента не се притеснява, че проекта му ще бъде забутан на въпрос глуха, защото знаете, че когато един проект започне да става твърде непечелив, защото си отива на загуба, компанията почва да го карва в периферията. Казва, този проект, ако имаме време, ще му обърнем внимание, ама ако нямаме време, хванали сме друг проект, който е по-рентабилен, ще го доработим него, пък те ще чакат, защото и те вече сме се осрали там, дали ще се оседем още една седмица или няма да се оседем. Така. А ако сте малка фирма, не може да се опозволите. Ако сте малка фирма, за съжаление, сте на принципа и ако оцелите, оцелите. Ако не оцелите, е за ваша сметка. Съответно, за съжаление, малко са хората, за съжаление, голяма част от български компании, които поръчват IT продукти, оценяват, че ти не можеш да изчислиш абсолютно всичко предварително, да се сетиш за абсолютно всички проблеми, които може да се случат. Ето най-пресен пример. Правим сайт, клиента ми казва, искам да е на собствен сървър. Хубаво. На ваш сървър ще бъде, няма проблем. Трябва не, какво ви трябва? Трябва ми Linux, PHP и Apache. Да, има PHP, има Linux, има Apache. Slackware 11, спрямо поддръжка 2007, PHP 4, спрямо поддръжка не знам кога. Apache 1, потресаващо. Викам, извинявам се, ама вашия администратор да не живее все още 2005-та. Нали, при което отговора беше, че на нас така не пише работа. Ви искате това, получавате това. Ето аз няма как да предвидя, че някой администратор ще реши, че може да остане 2005-та и да не се апдейтва от там нататък. И това ни докара екстра към 9 часа, които няма как да ги вземем от мен. Няма как да отчакам. Но, за съжаление, това е положението. Те думи не е само при нас. Не е само при вас, навсякъде. Имам предвид, Ники имаше един казус, който той пък беше малко странен. Значи компания му, негов клиент му задава задача, за което той трябва да направи ресърч предварително. Съответно той ми казва ресърча, след като го е направил, казва какъв е, нали, какво ще се прави и казва, колко часа съм правил ресърч, може да платите му и ти отговор, че ти не си програмирал. За как ще ми искаш пари? Как няма ти искам пари, нали? Аз съм отидил това време, за да ти направя ресърч, да ти кажа коя технология ще свърши работа. Това е моето време. Нали? Какво означава не съм програмирал? Дали програмирам или върша нещо друго, това е моето време. Нали? Аз продавам времето си. Така че там е
вероятността да направите една калкулация и тя да бъде по-близко от 75% до истината е много малка. Освен ако ни продавате готов продукт, който имате само някакви настройки да направите. Тоест, ако имате една готова система, в която само включвате и изключвате някакви сервиси, да, може да си го устойностите сигурно 95% точност. Но в другия случай... Точно за това бях написал идея. Тоест, те първо да се прави. Никакъв шанс. Никакъв шанс. Да устойностите нещо коректно, така че да бъде или ще се презастраховате с много и съответно цената ще литне, или ако искате да наистина да го вземете този клиент, най-вероятно ще гледате да изпилите цената и в последствие ще се окаже, че сте на загуба от целия. Може и железен договор да има. Това също е вариант, ама... Проблемът е, че клиентите не спазват договорите. Аз малко така се включвам, предлагам всеки да се обажда, защото просто иначе. Да, Ами ти благодари за това въпрос, въпросът ми е свързан с Google+. Хора в тази зала, ако има един единствен хейтър на Google+, аз съм. Еми хейти? Ще ви кажа, що не го харесвам. Между другото, не знам за... Може да прочиш по него въпрос? Да, примерно последното Most Correlation Study. Не знам на когото е въпрос. За влияят ли Google+, какво беше това вебсайт върху чекинга на вебсайта? Не, върху ранг. Върху ранкинг. Ранкинг, да. Веднага ще отгоре, не знам. За щастие работя с човек, който знае горе. И ако не го болеше зъба, сигурно ще да е тук и той. В нашата редичка. Обаче лирическо отклонение, сега малко формата ще е по-свободен, ще ви кажа, че той не харесва аз Google+. Google Plus е много гадно нещо. Моя гледна точка не ми помага и като създател на съдържание, въпреки че... Ето не ти помага ти! За кое ме помага по-точно? Как да ми помага повече? Twitter ми помага повече. Защо? Защото съдържанието се споделя веднага там. И е достатъчен само един линк. Не мога да ми се натресат някакви хора в Google Plus да ме приемат своите кръгове, триъгълници и паралелепипеди. Просто е, че първо, хайганното е. Аз нямам как да му откажа това. И Google ми съобщава веселия факт, че цецекларенца с Осорлево вкара във вашите кръгове. Не може така. Къде остана свободната воля? Да, ти може да дори в Фейсбука решиш. някой ти предлага вечна дружба, ма ти я предлага, разбираш, той като брака. Ти мога да кажеш те. Докато Google Plus човек е като в соц. Нали си гледал Кавказка пленница? Там направо отива с 10 тагнета хладилник прас, не знам какво си. Да. Може да има по-гнев достатъчно. Google Plus е нещо от това, в смисъл съкън за жени с големи мустаци. Няма. Не мога да му поставят пред свършен факт. Плюс той, не знам, някакси за мен е супер безумно. Най-малко, защото Google ни крие, че си толерират собствената мрежа. За мен това нещо е излишно. Google не печелят от Google. Так, сигурно разсъждавам грешно, но за мен това нещо е... Так ще кажеш ли се пъти не по неговия въпрос да... Влияят. И аз мисля, че Дългосрочно. Абе, аз кога иска да се разменя въпросите, ама той не каза. Явно Сяров го нямаше да ви кажа повече по темата, но влияят. Ами утре, между другото, мога му зададете наистина въпроса, защото той ще говори точно на такъв казус. Не, той ще говори за AdWords и за... Еми не, те там ще са навързани там. Знам какъв пример ще даде за това. Добре. Влияят обаче като ги правиш натурално, смисъл, като накараш хората да ти дадат. Не да отидеш при индиеца за $3 да си купиш 30 кубилиарда от прамеш там и подобните провинции, дето... Обаче ги предлагат малко. Даже знам сайтовете, които ги предлагат. Да се правим там за $5, 3000 плюс едното или нещо. Да, знам, но те предлагат и таргетиране. Ага. Добре, в България, според те, ще може ли индеца да ми таргетира в България? Не. Абсурдно. Добре, ама ще ти кажа един казус, човека стана въпрос за индийци. Участвах в една борса за копирайтър, така копирайтърска. Текстът беше на... Не беше на български. Беше на английски за най-старото съкровище тук, което е брат. Кандидатствам аз с някаква смешна цена. Индиеца, който ма би,
За тема свързана с валенското халколитно съкровище на английски предложи 7 пъти по-ниска цена. Разбираш ли? Аз мога да отида да го видя съкровището. Индиеца мога да отида да види... Индиеца взе поръчката. Пак аз си взех една малка водка, що? Ега си живота. Къде има такива индийци? Само да вметна за Google Plus. Да. О, жив да се. Отговори се само на въпроса, не го мъчи. Ще дойдем според прогнозите, то ще мине по потребители на Facebook. Не. Не. Но от сега ти казвам, че няма да стане. Пробвай да накараш потребител да напише ревю в local listing. Без да му обясняваш как. Няма да се случи и ще кажа защо. От 2014 най-накрая влиза GraphSearch. Не знам дали си чел, дали си чел по темата. Но Facebook правят нещо, което до голяма степен ще конкурира локала на... Те и търсачка правят от 2000. Но тук обаче имат поне техническата готовност да го направят. Идеята горе-долу там е следната. Всъщност то е до голяма степен насочено в туризма, но мисля, че ще успеят да го фокусират и в други бизнеси. За ресторанти и други. Да, ако 15 000 човека накараш да се снимат на хотелчето ти как се забавляват, се тагват там и това, общо взето това ще влияе, всъщност, освен че ще влияе при търсене, ще влияе и на начина, по който се визуализират офертите на този хотел сред твоите приятели, нали? Защото след като аз съм се чекнал там, нали? Моите приятели, в Facebook ще реши, че моите приятели трябва много така да знаят този въпрос. Имаше една снимка за те чекването. ще откраднат на TripAdvisor алгоритъм. Да. Добре. Всъщност те го правят заедно с TripAdvisor. TripAdvisor са първи партньор на Facebook в нещо такова, което е някакъв там голям сърч, голяма датабаза. Абсолютно и те го правят в момента заедно с TripAdvisor. Само че TripAdvisor, ако се регистрирате, вероятно ще възпамете да рейтнеш 15-те хотела, в които са били евентуално твоите приятели от Facebook и това се случва системно. Примете имейли отива в спама, смисъл, не съм ги маркирал. Значи за Бога не ходите по хотел, че трябва да го уважаем. Така. И так. Най-хубаво е въпрос. Да, такъв въпрос ми е написал, че лекторите защо говорят в залата, докато колегите им презентират. Малко да избягаме от сериозната тема. Да, сега малко несериозна тема. По принцип комуникацията се е родила, мисля, че преди 20 години, нали, включително там с тези звуци. Ален Попович винаги дай пример с преисторическите хора, но проблема е само вметваме слушалото. Проблема при Ален е, че когато говори, хората го гледат, не го слушат. И на Жоро съм му казал, че това е идеалният лектор за него, защото първите 4 реда са само учени Ален да почне да говори. И примерно, като тръгне някой да сяда на място, което се е запазил, му казват, ама извиняйте, мястото е заето и гледаш около. Няма никой, обаче винаги трябва да е отзад. Тъй, че прави исторически метак, имаш... Конкуренция има добре. Като почнем от прави историята и така зароз ще да ме е там отзад, даже ако могат да нас скрият за стена, защото обикновено сме много шумни. И си комуникираме, и то си комуникираме, примерно всички пишат във Facebook и в същото време говорим какво пишем във Facebook. Защото, примерно, някой е излязъл с поредния идиотски слайд или е излязъл с 80 слайда за 4-5 минути лекция. Той тръгна. Да, или няма обикновено. Или той Ливо Илиев излизат с скандално количество слайдове и всички гледат оплашено. Той беше дал с 160. Това беше Камелия, забравих коя, на SEO конференция 2011 излезе с 140 слайда. 147 слайда, като помогнахме да ги намали, да намаля 129. Но да, този тип лекция премина в говори по нещо и тя не може да си изговори какво има, дори заглавието на слайда не може да прочетеш, защото той е смяна. Та и ние така се комуникираме в много канали. И другото е, че края на месеца имаме общи проекти. Не малка част тук от нас и те се обсъждат едновременно с лекцията, защото се раждат някакви поредните идиотски идеи, които долу да не станат реалност. Но като цяло трудно пазим мълчание в
такава установка, обикновено някой като изрази някой глупост, защото това често се случва, докато си говориш по лекцията и просто забравяш и правиш ние лирически отклонения. Да, той Любо обича да ги прави обикновено, като не може да си гледа слайдовете през цялото време. Но като цяло комуникацията е много дейна, и в социалните мрежи трябва да е дейна, защото едва ли не май никой друг тук не прави промотинг. Някой друг да спамим във Facebook за менеджер? Обикновено като отидем в София, първите 7 или 8 реда всички си хванали така телефони, смисъл приличат на зомбите, малко е странно, защото лектора говори и всички останали са... Да, много и яко също. Цъкат, вадят са таблети и лаптопи и всъщност всички слушат. Вече нещо по-малко също. Няма значение. Всички слушат и това нещо отива директно като комуникация в социалните канали и който не е на събитието, обикновено следи, да не са 50, ама около 30% може да хване за какво стана въпрос на самото събитие. След това, нали, пускаме презентациите, например, моите презентации са, те са толкова комуникативни, че са 90% снимки, защото мразя презентации с текст. И някой път хората не могат да ги разберат после като са споделени, защото това са едни картинки с, наистина, някой път има скандални картинки. И идеята е, този слайд е направен за вас като хора да го гледате и да му се забавлявате, а не просто да е като в университета съм гледал едни слайдове, бяло с черни буквички, толкова булети. И ти трябва да го гледаш така и обучаващия се обръща по първа точка, сега си запишете. Не е това идеята на формата, идеята е да е малко по-забавно, малко по-разчупено. Нали, ако трябва да обучаваме хората, си има отделни обучения. Тук искаме да е малко по-отворено, да ви накараме да мислите, а не просто това ще се прави така, нали, защото ако не го напишете после така в дипломната работа, там няма да завършите. И признай си, че и си правите и презентациите. Мълчанието е много показателно. Аз се признам, да. Ако имах нещо, чак да се довърша като бял човек, но време да изхейтел с казателно. В лично отношение, лаптопа ми нямаше интернет, така че утре може да страдате с... Но вариант има сега. Измислил съм точно песен, която е мечкадарска 45 минути, колкото ще говоря, тъй че мога да попея. Но за ваше добро е да дойде интернета. Да, най-лошото е, че си правим презентациите понякога в залата, но това е до последния момент на почти всяка конференция, събитие. Той е правило, всъщност. Зависи. В моята среда, примерно, ми се е случвало, аз ще излизам да говоря и излиза нещо ново, което мога и да го включа в презентацията, обаче това значи да говоря на хората новина. Тя няма да е проверена дали наистина е така, дали това нещо не е някаква глупост, някакъв слух. И обикновено така не ги включваме, но ако е излязло при предната вечер, докато се пиша презентацията, вероятно ще влезе. Не, много прясно, за което примерно са. Добре, так, благодарим за изчерпателното. Отговориха ли на въпроса? Отговориха ли на въпроса? Аз отговорих на въпроса. Митко отговори. Да. Сега разбрали, що говоря. Моят въпрос е доста интересен. Кои са най-важните качества, които търсите от хората, когато създавате екип? Каква е ролята на споделените ценности в екип? Това е по-хубав въпрос от преди, със сигурност. Кой задава този въпрос? Ако трябва да разясня. Всъщност малко по-общ е въпроса, но мен ме вълнува, защото правилно изследване в тази област. Интересуваме, чета, че съвременните IT специалисти, подчертавам, не съм в IT сферата и простете, ако се изразявам малко лаишки, но съвременните IT специалисти трябва да притежават много качества, да разбират от много неща. Верно ли е това? Търсите ли го, когато се наемате хора в проектния екип? И в допълнение, как задържате хората, които са ви необходими, които работят добре, които са важни и ценни за вас? В този смисъл споделените ценности в фирмата култура, мисля, че Евгения говори за това. Ако той може да... Той винаги говори за много неща. Той може да не знае много неща, но да е ценен, да го задържи, може да знае много неща, но да не отговаря на ценности, които ние сме създали в компанията и съответно просто да не го включим в екипа, да не го наемем. В този смисъл е въпросът ви. Какво се търси, когато се наемат хора и как се задържат тези хора, как се мотивират, ценните хора? По принцип не се търсят хора, които трябва да разбират от всичко, а хора, които могат да комуникират с хората, които разбират от всичко. Всеки си разбира това, което е специалист и прави точно това, което трябва, което се изисква от проект.
Как се държат тези хора на работа? С бонуси. Хората се задържат на работа с бонуси и непрекъсната ангажираност. Как се създава тази ангажираност? Материалната страна на нещата? Или няма друга? Да, и някаква перспектива за по-добро бъдеще. Мога ли да допълня нещо? Знаете, че от делчета че те прекъсвам, но понеже е много интересен пример. Ти казваш, че се задържат само с пари. Тоест, това ти е тезата. Парите играят роля и са фактор до едно определено ниво. След това парите вече нямат значение. Всеки си има различен праг на това разбиране. Но, например, ние сме комуникирали много често и с Николай, и с Петър Вокрадинов по този въпрос. Те казваха следното. Аз вече не искам да печеля повече. Мен вече ме интересуват други неща, като например колко време свободно време ще имам да отделям на семейството си, дали ще мога да си взема отпуска, когато аз искам да отида еди къде си, дали ще имам гъвкавост да работя когато поискам и дали ще имам гъвкавост да кажа, не, този проект не ми харесва, искам да работя по нещо друго. Да, той е прав до голяма степен за тези, които все още са, да кажем, джуниор програмисти или middle, или т.е. джуниор и средно. Значи, когато минем едно ниво нагоре, над там стаж програмисти, не project менеджери, ами тим лидери и така нататък, вече фокуса се насочва в друга ред. Те искат малко по-различни неща. В момента един човек, с който работим, той не е във Варна, в Казанлъкия, работи за нас дистанционно и работи само по този европроект, за който ви казах. Той е много доволен, защото каза, мен проектът ми харесва много и до тук той ми е дал още поне 10 идеи, какво може да добавим, какво може да променим, за които въобще не съм се сетил. Но той е толкова ангажиран в момента и с такъв ентусиазъм работи по проекта, че когато говорим, когато го наех, аз му обясних, аз не мога да ти дам тази заплата, която вземаш в момента, просто не мога да ти я покрия. Аз предлагам да работиш по това нещо, което му казах, ето, това е. И той каза, да, съгласен съм да работя за по-малко пари, но да работя само по този проект, защото ми харесва, защото аз в останалото време мога, ако толкова ми трябва пари, мога да взема отделно някакъв проект като фрилансър и да си го работя. Бях чула за IT специалист в София, който казва 12 000 лева месечна заплата, защото примерно не му харесва да работи точно по това проект. Не му е интересно. Това е много сериозна сума. Значи, пак казвам, има един праг, след който вече парите наистина нямат такова значение. Но всеки си има собствения праг. Няма фундаментална наистина. За някой този праг може да бъде 2000, за някой може да бъде 20 000. Всъщност зависи много. Да, всъщност много зависи и сега тук може да ме изхейтите малко, много зависи и от населеното място. Защото 2000 в София са едно, 2000 в Кюстендил са съвсем различно. Всички от Кюстендил могат да станат и да зафъргат и на маците. И другата ми мисъл беше, че е специалист по всичко, а на практика е специалист по нищо, защото той знае от всичко по малко, а не се концентрира върху една тема, която му се отдава на практика. Де-факто не е специалист. Де-факто не е специалист. И екипи от хора, които работят точно в сега време Жорис Хейт и Кюстендил, аз ще похваля пред фирмата, защото ние в момента, в който спряхме да предлагаме всичко от до, всъщност взехме да предлагаме конкретно това, което всеки прави и нещата потръгнаха. Смисъл от към интерес. Сега колко се справяме е друг въпрос. Но хората не искат баш майстори, защото са гледали филма най-малкото. Затова, когато се прави екип, трябва за конкретния пост конкретен човек. Може да не е тотален специалист, но да иска да се развива в тази сфера и ние сме имали и такива случаи. Идва човека на Хъсан с желание да се учи и стават нещата. Добре ли да има много опит? Да е много опитен или по-добрия вариант да го учи? Зависи от проекта, между другото. Според мен не е добре да има опит. Защото в нашата сфера, дигиталната,
И аз пък лесно бутах дигитално. Хората с много опит са с прекалено голямо самочувствие. И се получават едни фирми само директори, аз съм бил в такава фирма. И аз и още един бяхме единствените хора, които на визитката ми пише директори, а бяхме 12 човека. Шофьора беше директор логистика, примерно. Обаче, понеже возеше шефа, трябваше да не бъде директор. И не може да бъде директор. Шофьор стана директор логистика. И ние отидехме последни, за нас вече директорската квота беше изчерпана. Така че опита пречи специално за работа в екип. Помага за работа. Другия момент е, че лично от моя, как се нарича, сравнително странен опит, хората с прекалено голям опит в тая сфера, те са индивидуалисти, те трудно работят в екип. Най-малкото, защото, примерно, ако говорим за нашите условия, човек с опит повече от 10-12 години в някаква сфера е най-малкото му е навод да ни каже, че е по-нагоре. Тоест, може да прозвучи гадно, ма по-висока. А там работа в екип. И още нещо, извинявай, видях, че искаш да кажеш... Обикновено, когато става въпрос за много опит в IT бранша, означава много опит с някакъв тип софтуер. И има следната тенденция. Ако аз съм много добър в нещо, т.е. например аз съм много добър, както имах в първата софтуерна фирма, в която работих. Значи Сашо Стената, той беше феноменален делфинист. Значи, програмираше на Делфи, беше наистина топ програмист в тогава. А що само как стената? Стената, що само? Защото такъв прякор си беше измислил, стената на латински с главни букви се изписва съвсем спокойно на кирилица. Заради Pink Floyd? Не знам. Така. Но той не искаше да промени. Той беше казал, аз програмирам на Делфи, аз ще се програмирам на Делфи. Нищо, че Делфите беше почнал да умира. Значи това става още 2005-та, когато Делфите почваше да залязва и то сериозно. Нали? Има C, има Java, не, аз съм делфинист, аз съм много добър в това, което пиша и ще си така. Добре, ти си много добър в нещо, което след 5 години няма да има никакъв пазар. Или ще има пазар, в който да кърпиш някакви останки от някакви софтуери, написани на Делфи, не знаем кога. Значи такъв тип големи специалисти, да, те са големи специалисти, но те са неизползваеми. Първо, защото те не искат да се развиват в нещо ново като технология. И второ, те са толкова вече вглъбени, както е каза, с толкова голямо самочувствие и его, че казва, аз съм. Окей, но ти си не продаваем. Основният проблем е методиката им на работа. Той работи така, смисъл, ти като го пуснеш в един по-млад екип, примерно, или ще се разработва някакъв продукт, проект или каквото и да било, което не е правилно до сега или е нещо от по-новите неща, той просто не може да отвори мисленето към това нещо и не иска да го приема до последно. Всичко е, това не може да стане, не, без значение, нали, то може да не може да стане технологично сега, но да има разработка, който някой друг прави и се знае, че тя ще излезе след 8 месеца, което значи, че това нещо е възможно. То, в принцип, сигурно има нужда от хора, които да критикуват вътре в екипа. Не може всичко да се приема. За това зависи от проекта самия, каква му идеята, какъв продукт ще вадим от този проект. Значи много малко са специалистите, които достигнали едно ниво, решават, че все пак трябва да продължат, не могат да останат на ниво, трябва да продължат да се усъвършенстват. Големият проблем тук е всъщност, и това сме го коментирали с много хора, е, че при програмистите стреса и натоварването е доста голямо. И ти ако на 40 години си още си редови програмист, не си станал поне екип менеджер. И той е заради project менеджер. Да. Факт. Ако не си станал поне едно стъпало, ако си още вършиш оперативно работа това и да искаш толкова да се развиваш, вече си доста поизхабен. Значи рядко съм виждал програмисти, трезво мислещи, минали 40 години, които все още да бъдат продуктивни. Защо говори се за програмисти от един час? Защото въпросът беше... Това не беше за програмисти. Е, хубаво, добре. Ние ставаме странно просто. Защото копирайтера като тебе, като си подготвиш лата, като си сипиш едно малко, какъв ти е стресът, вътре? И може на 90 може да си копирайтер. Може. И между другото, като те слушах, се замислих всъщност за нещо много гадно, че копирайтерите ще умрат рано или късно. Като професия. Те всички ще умрем рано. Ние ще умрем като хора, които пишат за другите хора, защото просто авторството става много голямо. Тоест вече лекотата, с която всеки може да пише, е много голяма. Аз се радвам, че има много хора, които
са копирайтери, има и такива, примерно не знаех, че Майк Крам е копирайтер. Вече знаеш? Вече знам, да, и му се зарадах между другото. Въпреки, че са появи потен на сцената. И малко бесейте, може да случицата на... Обаче, като цяло, нещо не става. И то, между другото, да се върна пак на любимия схет Google Plus е за цялата. Създаването на съдържание, ти виж как се му така плавно не е толкова с темата. И после Ицо има въпрос. Искам да накаря нещо. Ами, Въпросът хубаво е всеки да пише модел. Ици. свърши ли пак? Да, никой няма свърши, да. Да се кажа моето мнение за екипа, по принцип като създава според мен в тази сфера екип, Малко по-висок. първото нещо, което трябва да се съобрази един човек, когато прави екип, е това дали самите хора, които си че могат да бъдат креативни, защото каквото и да правим, дали ще текстове, дали ще се занимаваме с сесия, дали ще правим нещо друго. Социалните мрежи, което това, което прави един продукт да се случи, като креативността на екипа. И според мен това е много важно нещо, когато се създава един екип, да се съобразиш дали човек, който да вкараш вътре, може да бъде креативен или не. Точно, между другото, това е много хубаво. Въпрос е нещо на усещане според мен. Това е малко на усещане според мен. Усещането е Супер много в интернет, Има, да. Или някакви тестове, да. Има тестове, но ти ни показват такова нещо, според мен е усещането. Еми, не знам, вие имате повече опит с голямата фирма. 3 пъти пробвах да назначавам един калпазан. Спирам до тук. Да. Но той заден. И той е въпросът с текучеството на екипа всъщност. Как е? Да, и другото нещо е точно, който ще да го сложиш в екипа, дали ще може да се работи с това, защото мисля да се работи, това да няма късно. Абе, знаеш какъв е проблема? Между другото, аз съм бил в страхотен екип. И то са, не знам как са наизбирали. Там случайността се оказа голяма. Не ставаше въпрос за вестник. На времето правихме един вестник, той беше страхотен спам. Да, ще прави сега спокойно. И тогава съвсем интуитивно събрахме хора, които могат да работим без да се познаем предварително. Абсолютно различни, даже от различни места и паланки се събрахме. И продукта, който го правихме, със всяка седмица ставаше все по-добър. Проблемът беше, че шапката отгоре не може да разбере, че всъщност това нещо, което се е получило като екип, което той управлява, е страхотно и то няма как да се повтори. И хората, двама човека се заминаха от екипа и мамата е до там. И той не можа да разбере и вината, нали, беше за всички други ние в него. Тъй, че да знам, екипа е божа работа има малко там. Ама на късмет според мен. Еми, и това ми има. Единствено са тестил с продукта. Ако тръгне продукта като хората, значи вината е в екипа. Да приключим. Що? Аз мислех да знаем другите въпроси, да се приключим. Няма. Стига толкова. Искаш още такива? Много ви благодаря. Много ви благодарим. Знае какво е въпрос на се за времето, което отделихте. Надявам се утре в 9:30 да се видим отново с втория ден. Утре програмата е малко по-натоварена. Ще имаме 6 лекции. Да кажа, че утре първата лекция е на Иво Илиев с Facebook приложение. Има само 80 слайда. Благодаря много и лека вечер.